Господин Минев, Марк Жирата и господин Фролов, и Зани Фролов, просто ни чакаме всеки момент, господин Попагне. Може да сме и са... Пепи! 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 Добре, е, няма го пепи. Господин Минев, няма го пепи. Да го убим жестоко по някакъв начин. Вие ще измислите как. Така ли, къде започнете тогава? Господин Попагне го няма аплодисменти тогава за нашите специални гости, които сега се възможност и за него. И така... Айде, всеки ще получи по пътча. Да чуем вашите силни аплодисменти още веднъж за господин Минев, господин Николов, Михаил Балков, Марк Жирата, един виден пас, който е през следните години. Чудесно. Ето това е точно тук, Тодорка, Шигарка и Бърдерица. Да, супер. Супер. Добре, много ви благодарим. Надявам се всички да получим парче. Ти искаш и топичка? Искаш и топа? Не. Значи, ти си агент на Петър Попангел, нали? Кажи да. Добре, чудесно. Много ви благодаря. Топата може... Ето го идва. Пепи, къде си? Силен поистопи за Петър Попангел. Това не е честно. Дайте му един мърши на него. Дайте един мърши на господин Попангел. Не, но дай ти стека, ето добре. Айде, Пепи, чудесно. Аплодисменти за нашия единствен, така, легенда, за да ми си това толкова години, единствен си това толкова ми успех.